GTA 5. Вие сте дошли тук, за да си изтегляте GTA 5. Но няма GTA 5. Знаете как го знам ли? И да видим видеята в YouTube. Какво са качили. Първо, ако има GTA San Andreas, какво е? GTA 5, ще си да го има в Google Play. Второ, показва как изтеглят GTA 5 на 500 мегабайта. Само GTA San Andreas е 1,5 гигабайта. Как става и 500 минус и колко мегабайта била? Това е лъжата. И трето, няма GTA 5. Лъжите са лъжи. Да преминем към видеята, които правят българите за лъжата. Grand Theft Auto 5, как се стега. Но нямам. 100% съм сигурен. Видях в интернет. Написах, всичко направих. Видеята са тук. Намерих ги. От YouTube. Напишете как да си изтеглям GTA 5 и може да ви излезе. Знака про слагал видео 8000 гледания. Започвам да гледам как изтегля GTA 5. Да видим. Кажи как да играем. Много странно влизане в видео. Значи, Не каза здрасти. мой приятел ми каза, аз се опитах, но ми няма вярвате на някакви приятели и ми донеси вирус. И така изтеглих си ето този... Започвам да вика този стоп. Ето това. Суперфайл менеджер. Да, суперфайл менеджер се стегва. Много добре. Ето този, който виждате. Да. Суперфайл. Ето изобщо влезе тук. И така нищо не ми стана, но ето тук. Го виждате. Да, сега показва, не знам си какво. Предпочитам да давам някакви неща. Сега спира видеото. Затова нека ще видим по-нататък. Влезе пак. Сега казва И здравейте. така натискате долу, GTA 5 Да. апък и вижте какво написах. Мисля, че си Пишете долу GTA 5 апък for Android. и че GTA 5 само си стегли. се Изхваща си паметта. ка... И както винаги не играва играта, не прави геймплей. Второ, Теодор Гейминг, 25 000 гледания, как си изтеглите GTA 5 на телефон. GTA, много добре. И здравейте на всички! Да. Днес ще ви покажа как да се качите GTA 5 на вашето устройство. Добре. Това го теглите Много тук, бавно където говориш. е Да. това. Го теглите от Google. Що не влезаш Сега ще изобщо в покажа него? Роднения. Да, отново в същото място. Спира. Derek Donald, много добре. Това ще е за днес. Чао! Чао. Здравейте, дами и господа, аз съм Аса и днес ще ви кажа как да изтеглите GTA 5 на телефон. Да, отдолу има първо- код able.mobil, много добре. Няма други програми. Да, сега влязахме тук. Виждаме времето. Написи W, но от 0W. Точка. Не. Grip написа. Отново излезе. Отново W написа. И тя пише 5. Android пише. Вау. Виждаме.
Да. И да, право, изтеглил си GTA 5, поздравявам те. Играй го в него. Има GTA 5, всичко добре. Следващото видео. Отново Game Shark, 2 пъти си излага видеото. Урок 1. Как да си стеглите GTA 5? Георги Данаилов Георгиев. През 7 месеца 1,9 хиляди показвания. И какво става, приятели от YouTube? Сега ще си направиме... Тук е всичко окей. го... Показва Vice City. Vice City. Пише урок 1. Как да си стеглите GTA 5? Георги Данаилов Георгиев. Той изобщо има Тейлора на Vice City, не знам. Да видим купените игри в Google Play магазин. Да видим това момче. Днес хора, аз съм рано, тук съм сам и днес съм решил да направя един клип, да разкажа какво стана днес в училище. Не какво стана днес в училище, Какво стана? Да ви разкажа за GTA. Реши да говоря после. Каза. Няма да говоря, добре. Откъде да се стегам гад? Аото тъй. И така, здравейте хора. The Shredder, мисля, че повечето... Много хора искат GTA 5, но няма. Това е смисъл. Така да... Добре, това не е GTA 3. Откъде да сте теглите GTA 3? И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм хакера и днес ще ви покажа Той е хакер, добре. Припиши... Изправя се момчето. It's not Elite. Показва. Изтегляме други игри от интернет. В видеото в YouTube. И това ми за днес и... Те не искаме изтеглим 5. Това е компютър. San Andreas GTA 5 on Android. Главно такъв телефон. И да ще вам показвате как ли ми става. Добре. Кликнете. Идете доле. Защо инсталирай и показва се това е инсталира. добър въпрос. Да, стварно заебано, значи играе с телефона, но ако искате да играете така, не стегляте нищо на телефона си, освен Steam, и трябва да имате компютър и Steam. Да. Това не се изтегля. Им казва да показвах, как играе човек GTA в телефон. Виж колкото да play GTA 5. Играе. Как да си играете? И в монитора пак се показва пак. Няма такова нещо да играете. Значи, много тежко, али освен изгледа късто стварно одлично. играете. Изгледа одлично. Трябва да имате Steam. Интернет е овде най-битни. Значи ви можете на Как да такова си апликация буквално да играте. стегнем на лаптоп, не. Лаптоп не търсим. Здравейте, ще ви покажа колко бърз интернет имам на лаптопа. Ето я марката, както виждате, тази е за игри. И има много бърз интернет. Гледайте. Ето. Сега ще го пусна. Чакай, вижте марката, тук каза. Дете на телефон. Това е отново Steam. Май. Не знам. Да, това е Steam. Ще ви покажа как да се изтегля. Така, заете хора, аз съм от компютъра. Вълго след мен.
Ще ви покажа как да си инсталирате Добре, знаем как да си изтегли Майнкрафт. Как да си изтегли San Andreas. Как да си изтегли San Andreas. GTA 5 на телефон. Това е шест до това. Това да емитирам бой. И така, здравейте, добри. Това е много добър willpower имаш. Браво. Супер. Това е пише. Отивам на GTA 5. Виждате, нищо не прави. Само за гледане. И надявам се И аз правя това, за да ви покажа. Не се, че няма как да съм GTA San вече не работи. Вече не работи. Го показвам нашето видео тук. Как да се терорира GTA 5. Не, това е за компютър, приятел. И написам на телефон. 3 на телефон, 5 да не играем онлайн. Друго. Модове. Как да се изтегляте. Клип как се изтегля от YouTube. Да кажа с две думи. MP3 чета напишете, долу на YouTube напишете. Това е. Защо изобщо показваш, това е въпроса ми. Откъде да се изтегне, къде да се тираме заедно да се едно. No, цезгам телефон. Да, това е отново Steam, мисля, че... Да, както виждам тук. Логото на Steam. Да. Стой, ако имам компютър, защо има да играе на телефон. Къде се кае... Не. От the Donuts. Добре, показва човека. Един минут. Да се гледаш. Ще види на нас. Давайте на всички. Давайте на всички. Моето е така да дитя 5 цялата игра. Това е много лесно. На първо ще изтеглите всеки сайт. Ще направиш на английски да знаете. Да, сега какво прави да видим. Чеки сайт и да там не тече. Second. Сега. Добре. Пет. Добре. Пет. Добре. Много казва. Добре. Защо изобщо не играеш с играта? Използвай тук си играйся. И iOS Android, добре, лесно. Sleeping, Vice City, как да си ползвам от Google Play, не. Как да си свали, да си свали игра в PPSSP. Как да свали така, не. Не, тези свалите безплатни на PS, no hack, no chatting. Как да теглим пътен игри безплатно Android. Ние търсим GTA 5, който каза, че има на телефони, да. Добре, GTA 4. Hey guys, let's go. Сега ще напишем нещо. Subscribe me, please. Има грешка. Subscribe тук. Има R, не C. Добре. Играй играта да видим. Играйте вече. Играй играта.
Гледам има, защото е първо показал той човек, мисля. Дитя 5 на телефони. Руски. Това съм гледал. Сегодня я хочу показать вам мега обалденную штуку. Да. Думаю, этим я вас точно смогу удивить. Перед вами 2 миллиона гледания. клево. Лично у меня она запускается Добре, покажи. быстрый. Що в Steam показваш? PlayStation Vita, только куда удобнее и с планшета это очень... Или какой-нибудь даже Battlefield. И, кстати, не очень подходит лично. Я PS без... Что самое важное, это КС на... полноценный. Буквально на днях парень из Думаете, на что же он способен в плане гейминга? Ну, допустим, злых птичек он точно потянет, или какой-нибудь Doodle Jump тоже. Но что если я скажу, что на этом самом обычном планшете можно запускать игры с компа именно полноценные, а не какие-то обрезанные релизы? Скорее всего, вы мне не поверите, но все же это именно так. Начать хочу с любимой КС-очки. Буквально на днях парень из Казахстана, большой ему, кстати, привет, выпустил полноценную, ни капли не обрезанную КС 1.6 для андроида. Она настолько полноценная, что в ней можно даже менять разрешение, менять прицелы, ну и в принципе делать все то же самое, что и на обычном компе. Что самое к моему планшету. И знаете, в малочках, и впереди еще будет много интересных видосов. Всем удачи и пока. Да, Сан Андреас. Продавам без сравнение преди. Как Vice City не искам Vice. От удобното не е как да стегне всякакви игри с хак. Стегнете Grand Theft Auto не е как да стегне с телефон. Вау, показа как да си стеглим музика на телефон. С две думи. MP3 Download. Вижте. Но мисля, че да се видео става 5, да не спусна някакъв повез, сайто на Update и Mobi Gain. Телефон, как да изтегна видео от Facebook. Лесно, пишете Facebook, MP3 4 Download. Как се изтегля в 16. Рампите на смъртта, дитя телефона, сел, добре. Този човек май показва, не знам кой език. Da. Kanalıma hoş geldiniz. Da Turski. Ben Hakan. Da, znam Arkadaşlar tabletime GTA 5'i indirdim. Evet. Сега ще покажа как тягай да преведа малко, брат. Kanalıma hoş geldiniz. Добре сме в Ben малка. Hakan. Arkadaşlar tabletime GTA 5'i indirdim. Evet gördüğünüz Приятеля, аз изтеглих на таблета. Дитя 5. gibi uygulama burada. Програмата е тук, но игра казва... İnanmıyorsanız açalım ve bakalım. Evet açılıyor Да. şimdi. Същото дето с видеото, вижте. Вижте, пуска видеото. Добре, ако това е истина, искам да играя с фейскам и да така, поне да си видя как играя. Вижте, отгоре какво пише. Вижте какво пише отгоре Х. Натисни Х, за да излезеш от колата. Защо Х? Защо не излиза така? Защо? И цака играе, добре знаем, играе for iPhone. Яко куче. Добре. Кой направи този? Но нещо поне. Net for Speed Most Wanted, не 5, срещаме си. Добре. Звъня на номера на GTA 5. Друг, къде с безплатна музика. Мисля, че модно, че не.
Мисля, че приятели, коя грешка Сити, да напиша с на българско, сега написа с английско. Да, приятели, това е всичко от видеото. Път ви хареса, моля, не забравяйте, разподелете и се абонирайте за моя канал. Днеска видяхме хората, които правят кликбейт и казват, че има GTA 5, но това е лъжа, приятели. Аз ще направя отново видео, когато излезе. Преди 3, 4, 5 години ще стане, но аз ще направя видео, че излиза GTA 5 и ще ви покажа как, приятели. Не, тези като лъжливците правят, не знам кой е създал тази глупост, но знам това, че няма GTA 5. И ако има, няма да е, как да кажа, няма да е толкова много малък размер гигабайтите. Този, дето ви показах, човека е 998 мегабайта. Мисля, че ако излезе, искам много да излезе, ще е някъде към 3-4 гигабайта, мисля. И другото е, което ако излезе, Rockstar Games ще ни каже, приятели. Да. И чао.